Здравейте, аз съм Славен автограф Валин Балев. Правя това видео от НДК. Ето вижда се зад мен, предполагам, да, добре се вижда. И в това видео ще покажем нашите нови коледни декори. И ето тук сега започваме с първия декор, който виждате. Тук имитираме стаята на Грифиндор от филма Хари Потър. Виждаме шкаф, шапка, метли, този симпатичен приятел тук, духчето Доби, което е такъв близост до камината. Виждаме и част от осветлението, което е монтирано вече. Преминаваме към следващия декор. Тук даже малко ще се дръпна назад, за да може да се види хубаво целият декор. Тук имитираме къщичката на Хобит, на Билбо Бегинс, на Фродо Бегинс, който герой си хареса. Виждаме огради, лампи, пейки, подаръци, елхички и така нататък. Много светлини. Минаваме на третия декор. Също ще се дръпна малко назад още, за да може да се види хубаво. Имитираме замръзналото кралство с тези симпатични приятелчета, снежният човек Олаф и до него е Елена Свен. Още веднъж така ще завърта хубаво, за да се видят и трите декора. Ето ги и тях. Ще ви очакваме с много добро настроение на нашите коледни сесии. Заповядайте!